Фирма Фулда България. От 19 години на българския пазар. Започнахме с гуми, гумите Фулда, остана в името. Отдавна продаваме много други гуми, много други резервни части. За 2 години открихме истината, че само с гуми не става, понеже се продават 2 пъти в годината, в 2 силни месеца, но в 2 силни седмици напоследък. За това разработихме все повече нашата стратегия да правим и сервизи, сервизно обслужване, където се предлагат всички услуги по автомобила, които целогодишно могат да доставят на нас клиенти, а на клиентите това, което им трябва, т.е. добра поддръжка на автомобила. Имаме в момента 18 такива сервиза, растахме от 95-та, както казах, 19 години до сега. Това е за Мотоексперт и за веригата Мотоексперт. Един от нашите големи партньори през последните 5 години, това е финландския производител Nokian Tires. Всички знаят за телефоните Nokia, но в същия град има един завод, който се казва Nokian. Били са един завод, на време правили са галоши. Така са започнали преди 104 години. Сега още правят галоши. Телефоните ги продаваха, но и гумите ги правят. Телефоните сега са собственост на Microsoft. Затова се казват Nokian гумите, понеже нямат право да се казват Nokia. Но града е един и същ. Nokian Tires. И Nokian Tires имат една собствена верига, която се казва Via Nord. Via Nord е пътят на север. От латински. Via Nord. Път на север, понеже северният път, т.е. там, откъдето се раждат зимните гуми, там, където се родила зимната гума, това е Финландия, Лапландия. И тази верига Via Nord имат собствени сервизи в скандинавските държави, а в другите държави, в Европа и в Америка, се развиват чрез система на франчайз. Да се върна към темата Мотоексперт Via Nord. От 5 години ние сме представители, главен франчайзер или главен мастер франчайзер за веригата Via Nord в България. И сме спечелили наши клиенти, които са станали Via Nord партньори, сервизи, брандирани с Via Nord, където естествено трябва да продават предимно продукти на концерна Nokian Tires. Тези година решихме да обединим усилията си и да съединим двете вериги, да съберем синергия, както се казва на модерен български, да направим един по-хубав, по-голям рекламен бюджет, да обединим усилия да обхванем цяла България, така че да имаме над 50 до 52 сервиза, които ще са Via Nord и Мотоексперт Via Nord. Малко повече за Via Nord ще ви разкаже господин Мико Лехтинен, който е представител от централата на Via Nord Nokian Tires. Благодаря ви.